Крис, хайде тръгваме на екскурзия. Какво прави? Защо още не си станал и не си готов? Готов съм, тате, даже съм случила. Аха, всичко е готово. Да. Добре, хайде става и тръг. Ама защо ти е празен сака? Споко, за бързо ще го стегна. То не ми трябва толкова много неща. Добре, хайде, всички сме на вратата, майка ти, сестра ти, аз, таксито ни чака. Добре. Що не съм си оправил багажа? То става за нула време, бе. Готов съм. Тате, оправих си багажа. Браво, много си бърз. Си взе всичко, нали? Абсолютно всичко. Няма шанс да съм забравил нещо. Добре, бански, мански. Бански ли? Как бански ли? Нали отиваме в Гърция на плаж, на... Да. Тут най-важните неща, като не вземеш бански, чехли... Чехли, да. А кърпа? Сега знам. И да знаеш, че този път съм сложил личната карта на много сигурно място. Браво. Някак предния път да я изгубиш, къде я сложиш? Не се притесняй, тя е в гардероба в една кутийка. С ключ даже. В кой гардероб? Моя гардероб. Ма на нас не трябва за летище личната ти карта, бе, Крис. Така ли? Не! Отивай си взема личната карта, майко! Чакам те долу. И гледай да не забравиш нещо. Внимай да не забравиш нещо. Аз да не съм на 5. Най-после. И какво е това? Лаптопа какво? Взел си лаптопа. Да. Нещо да забравиш случайно? Не, спокойно. Личната карта е в джоба. Личната карта е в джоба. Браво. А къде ти е багажа? Багажа. Отивай си имаш багажа и си оставя лаптопа. И повече никога не го видиш. Стига, защо го оставям? Бързо така си тръгва, бързо. Лаптопа си взел.